Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Жулиана и това е втория сайт, който правя. Реших темата на сайта да бъде именно известната и нашумяла турска актриса Сунгил Юден, защото много я харесвам от интервютата, които съм гледала, освен това и сериалите, в които е участвала. Бих искала да отговарям на вашите въпроси, тъй като се чувствам компетентна за нея като човек и проучила съм общо взето какво обича и какво не обича, съответно какъв човек е, какви са личните й качества. И се надявам този сайт да бъде интересен за вас, тъй като за мен е истинско удоволствие да пиша за такава вдъхновяваща личност като Сунгил Юден. И с най-голямо удоволствие ще чета коментарите ви относно сайта, дали ви харесва, и ще приемам както критиките, така и положителните неща. За всички почитатели на YouTube, под видеото ще бъде публикуван адреса на сайта. И ако искате, влезте и сами го разгледайте и създайте свои впечатления, дали ви харесва или не. Благодаря ви, до скоро!